Рестартирай Европа. По-силна за теб. Възможностите за опазване на рибния ресурс, но и на поминъка на рибарите в Черно море. На фокус в следващите минути. Темата беше поставена в доклад пред Европейския парламент от българския евродепутат Иво Христов. За пръв път от 10 години Черно море влезе в полезрението на Европейския парламент, което приемам вече за важна стъпка напред. Иначе Черно море е специфично море. То е затворено, нискосолено, с крехки рибни запаси, които поради свръхексплоатацията си се намират на критичната граница на възпроизводството. Само един вид риба, цатата, се лови устойчиво. Всички останали видове се експлоатират прекомерно и запасите намаляват. Обесоляването на морето също оказва натиск върху традиционните видове. Друг проблем е този, че само две от крайбрежните страни, България и Румъния, са членки на Европейския съюз, което означава, че риболовната политика на Съюза не ангажира останалите държави, а това предполага по-сложна координация. България и Румъния, доколкото съм запозната, добиват около 10% от рибния ресурс, всички останали държави, останалите 90%. Точно така. Знаете, че Турция е страната, която най-активно експлоатира рибните запаси на Черно море. И ето ви серия от затруднения. Оставяме на страна геополитическият залог на Черно море, който също усложнява нещата. Само да спомена и третата особеност на Черно море. Това е характерът на местния риболовен флот. Той е предимно дребномащабен. У нас, да речем, 95% от лодките попадат в тази категория. И това предполага адаптиран подход, защото нашият флот не е сравним с испанския, френския, британския или пък марокканския, да речем, в Световния океан. И в тази връзка и хора от сектора казват, че един от големите проблеми е липсата на достатъчно изчерпателни научни изследвания относно Черно море, относно рибния ресурс. Наистина ли е така и проекта Black Sea for Fish какви отговори се очаква да даде? Black Sea for Fish е проект за изследване на рибните запаси в Черно море. Той датира от 2016 година и обединява България, Румъния, Русия, Турция и Грузия. Проектът има за цел да събере информация относно наличните рибни запаси, техните миграционни пътища, особеностите на хранителната верига в Черно море, последствията от глобалното затопляне върху морето също. Проектът обръща специално внимание на дребномащабния риболов, предвижда разпространение на информация и в малките рибарски общности, които трябва да бъдат съхранени. Black Sea for Fish предвижда и по-прецизен мониторинг на улова, за да се избегне свръхексплоатацията на рибните запаси в Черно море и инцидентния улов на застрашени видове. Учените, между прочим, последните години констатират и добри тенденции за връщането на паламуда в Черно море, да речем, подобряването на качеството на водите, които са по-малко замърсени от преди, но факт е, че от 20-те видове риба, които са били икономически експлоатирани през 60-те години, днес са останали само 6. Затова трябва да изследваме морето и да предприемем съответните мерки. Поминъка на рибарите трябва да бъде запазен, категоричен Иво Христов. Трябва да бъдат облегчени и изискванията към малките рибари, а общностите им да са обекти на социална политика. Според Йордан Господинов от асоциацията BG Fish, ситуацията с рибния ресурс не е чак толкова тежка. Има видове, които намаляват, като черната мида, но причините са чисто биологични и са свързани с рапаните. Но посочва, че е важно да се инвестира в наука и добави. В Черно море текат много процеси относно активността на България и Румъния. Сам знаете, че големите флотилии, каквито са турската, да кажем, руската, до някъде украинската, те не са членове на Европейския съюз. Да. Нито да изискаме да спазват правилата. Даже и диалога е до някаква степен по-труден, защото те не участват в нашите мероприятия. Но погледнато реално нас не вълнуват всички видове. Ето тая година имаше много хамсия. Нормално хамсията се лови долу в около турските и грузинските брегове. Обаче промяната на климата, някои други действия, които се провеждат в Черно море. Сега в Черно море се търси петрол, търси се газ, провеждат се военни учения. Това неминуемо дава някакво отражение. Промени се биохимията на морето, повиши се явно температурата, защото виждаме, че видовете започват по-рано да се размножават. Изобщо има много теми, които науката трябва. Науката се занимава с много изследвания, но явно не стигат парите и тя се занимава с някакви теми, които, да кажем, не винаги покриват очакванията и изискванията на бизнеса. Но то не че всичко се върти около бизнеса, обаче взаимовръзката е много голяма, защото в край на кращата тия хора поминака, дребните рибари, корабособствениците, фабриките, преработвателите, това всичко е свързано с морето. По темата работи Мариан Иванов, БНР Бургас. Рубриката се излъчва с финансовата подкрепа на Европейския парламент.